Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. След като миналата седмица пропуснах, тъй като нямах възможност, от тази събота нататък ще си има TikTok реакции винаги. А на вас, ако тази поредица ви харесва, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега да видим на какво ще попаднем днес. Няма по-голяма радост от първият ти дюнер. Ух на мама! Аз как съм гладен, защото не съм ял нищо днес. Устата? Айде сега и на мен едно дюнерче. Браво! И колко сладко се избърса обаче. А ако беше и домашен, щеше да е още по-вкусен, сигурен съм. Всеки заедно излизаме с тоя и все сам се прибирам. Ще го в майката е бе и предател. Хубаво. Винаги заедно излизаме с тоя. Как се държи гаджето ми с момчешката на компания? Другите му гаджета. Не, изобщо не ревнуваш. Замисля, бе. Фаверът, който задава най-странните въпроси в нищото. Ще купиш баничка и Димо се появи и ти набута три баници в газа. Какво? Чисто хипотетично, брат. Няма да го познава. Е, не може, брат. В смисъл, преди това ти е щупил ръцете. Какво? Виж у нас там колко е яка, бе. Брат, какво би направил, ако отидеш да иземеш номера и после отидете в тях и се окажеш, че има 23 санта чеп? Ще тръгна. Не може, брат. В смисъл, ще се превърне в терминатора и ще разстреля. А, ще ти господи. Нормален? Поставя, брат. Пича го вкарват тежко във филма. О, леле, какъв е тоя фонтан? Майко мила. Кучета съм виждал как пикаят, ама котка в легло. Мале. Между другото, като видях това коте и сега се сетих да ви кажа, че имам 4 котенца бебета. И в момента май станаха към 7-8 котките, които имам. И моята жена от Сенсия се връща. А, който е? Скучен се лад. И кучета ли продават вече? А така... И моята турбичката. Жена от Сенсия се връща. Ама как седи кротичко? Моето, ако го вкарам в такава хартиена турбичка, направо ще я продъни. Толкова е дебеличко милото, че направо не знам. Пъф, водиш се в междуградския... Силна ми е се. Силна ми е се да приезда полиция. Викни полиция, изобщо не ме интересува. Силна ми е. Сидите на своя мистене, ба му и за да позвоним на полицию. Бре, тая полудя направо. Може ли краката да смутим? Свалите краката. А той преди това я моли да си свали краката. Що си такое? Що ти меня трогаешь? В чем дело? Ами малко... Това вообще мое место. Побери отсюда рюкзак. Вие сте на три места в момента. Малко... Ай! Слушай, ты рот закрой. Сопля малолетняя. Супер невъзпит. What the fuck, брат? На тая какъв е проблема, бе? Поняла. Не, но вы видели. Вперед меня трогает за ноги, пристает. Еще маленькая... Оле боже, по-добре да не го доглеждам до края, защото ще си ядосам. Баща ми е получил много интересни снимки от негов приятел в Гърция. Това е на изи. Това е мое. Сега ще ви покажем въпросните снимки. Е, така, започваме с първата снимка в Телеграф вестник. Изи и Емо. Но по-интересното е статията. Най-малката участничка от реалити формата на нова Hell's Kitchen, Изи, също откри сезона в съседката ни, защото съм била в Гърция. Няколко дни след това красавицата отпътува, мръдни си главата, за нашето Черноморие, заедно с писателя Емил Конрад и още младежи. Но вместо вила, ние сме избрали хотел. Някой му звъни телефона. Вау! Вместо вила ние сме избрали да отседнем колко в хотел. Интересно. Ние не сме в хотел. Ние не сме в хотел, ние сме на караваните ни. На майка ми и на баща ми караваните. Mm-hmm. Така, продължаваме нататък. Емил и Изи са приятели от дълго време. Но въпреки... Последователите им спекулират дали има нещо помежду им. Има, аз носа дрехта. А те отвръщат, че са само приятели. Реалити звездата не спира да споделя луди кадри от престоя им там и как приготвя фрапета на абсолютно всички по специални рецепти. За добре, да ги се разходи, справя. За да ги разходи на плажа. Фрапета. Изабелски фрапенца. Написаше го бито тя. Нещо сме в перфектната форма. Това се видя от красивите кадри, които пишат. Ау, но благодаря аз за това и тренирам. Да. Нали? Значи за пореден път се убеждавам, че никога в бъдещето си няма да използвам вестници. Просто хората, които ги пишат, не знам, живяли са в пещера.
Това сега, например, не мога да си го представя да го е написал някой друг, освен някой пред пенсия и очевидно не знаеш много неща. Аз не следя абсолютно никой скъсо, ама за тях двамата се знае по дефолт просто. Кво става тука, бе? Маняците са поодяли по Лидел и оставаше да пазаруват в Kaufland. Това ще е брутално. Обухте ли? Айде, домашен брод. Част 5. Ще ви трябват. Много е силен. Пас. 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 Каре. Кво каре, бе? Е на русинските 4 туза е 400. На русински. Кво го докара това? Айде, вътре, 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 пише на играта. 20, 40, 51, 55, 66... Чакай, бе, къде я бриш тази осмица, бе? Покойно, бе, старши! Ама... Да не се обърка, човек! Чая пак ги... да не се обърка, вика! 149 на 130 за вас. Добре. Мълчиш! Добре. Ако казваш, само на 4 валет. Добре. Пика! Обухте ли дебелите гащи? Добре го послушам. Кво става, бе? Качвам багажа. Откъде се сваля тази седалка? Какъв багаж? Аз съм качил сака. Това малкото сакче ли, бе? Аз не отивам тук на разходка до Бачково за 2 часа. Аз отивам на море. За 2 дни. Откъде се сваля тази седалка? Ето там, от копчето. Откъде тази кошница? Сега ще щупи нещо. Брат, слез! Не оставяй! Какъв си куфар? Откъде са взе? Жените да вършат такива неща. Това тук са ми принадлежностите. Ма какви принадлежности отиваш на 2 дни за море? Къде ще принадлежиш? За... Принадлежности. Ще ми поискаш пила за ногти, примерно. Да, аз точно пила за ногти ще ти поискам. Добре, докторизачка. Да, може докторизачка да... Да, аптечката също така е вътре. И за какво ми е тази аптечка? За какво ти е тази аптечка ли? Да. Мищото, скъпи, всички много добре знаем как ти се отразява на теб и червата ти, смяната на климата. Айде да ни гледаме пак морето от Кенефа, защото там където отиваме няма прозорец в туалетната. А то другия черния куфар за какво е? Сипа му. Ей, сега ще кажа. Айде, пътник. И паси навигацията умрела. Написахме ТТВН из каравана Times Square. Супер мощ. Навигацията умрела. Плакваш ли се нещо, братле? Написахме ТТВН. Ей, какво става тука, бе? Excuse me? No English. No English. Wrong house. Абе, я се научете да говорите на български, тогава идвайте, бе. Чим се развика? What the fuck? Никой няма да разбере. Goddamn! Братле! Не! Затова ли си направил дръжката като ръка? Изрод. Докато шофирам, най-много обичам да рецитирам стихотворение на Христо Ботев. Дали бе? В такъв момент пътят ми бе пресечен от любовта на живота ми. Тя беше много очарована от мен и остави следа, за да мога да открия. За жалост, има хора, които не мислят за щастието. Как да изкарат и лъжме. Добре, че имам много стабилен приятел детектив, който установи, че е използван брокатен маркер Крю от магазин Белмона. Логично беше, че в този магазин има данни за момичето и мога да ме свържам с нея. Реклама! Конфиденциална информация. Разбирам. Но се оказа, че конституцията не е на моя страна. Не! Никога няма да я срещна отново. Няма да срещнеш кого? Любовта на живота ми! За мен ли говориш? О, как се появи от нищото? Искаш ли да излезем на среща или да я знам? Ой, миличък. По принцип исках, но не знаех, че си такъв филмар. Чао. Спокойно. После открих почерк от бележката и досаждах, докато не станахме качета. belmona.bg. Добре, това е много добро. Дръбосъка. Дръбосъка. Когато и кучето не иска да я чува. Как ще ми засада дръбосъка? 5 пъти се набирам и говоря с себе си. И телефона затваря. Затваря, бе, да натиска червеното копче. Да, бе, да. Сериозен съм, бе. Дръбосъка. Мале, трябваше и хера така да я науча. Какво правиш там, ти Индиско посланико? Веднага се маха от моите улици. Съжалявам, оригинален гангстър. Колко пъти трябва да ти обяснявам да не кръстосваш периметъра на моят квартал и да не те виждам никога повече? Какви са тези обувки? Айде! Изгледат ми моят номер. Би ли бил така добър да ми ги дадеш?
Разбира се, да, заповядай. Какво правиш там, близко посани? Чикос, esto no sale. Какво се е случило? Чикос. Тук-що някакъв идиот летеше из града с 190. Едва го изпреварих. Без коментар. Първия коментар бави трафика. Е, не. Специално за BTV новините, има ли сажди? Пов, когато изучите и отзвините отиват на ресторан. Още нищо не съм си избрал, защото вчера ме преряза жестоко корема. Оле-ле. О, това не звучи добре. Само днес, в обедното меню, за 5,99 има ризото с пачи крак. Какво ще кажеш? Айде, Васко. Пачи крак. Не звучи много добре, приятелю. Ти, мой любов. Добре. Ти ли поръча този музикант, приятелю? Не съм аз. Нямам представа кой е тоя маняк. Избрахте ли си нещо? Извай, Келнера. Съжалявам, но още не сме се избрали. След един час. Що говориш толкова странно, бе? Васко, нали? Избрали как... Повредил се нещо. Красимире, ти какво правиш там вътре? Айде, Краси пак пива. Той във всяко видео е с алкохол. Иди ми, донеси още една чесета, ще цунна на един път. Кома гледаш, ма? А, бе, кой ще ти донеса? Ти нареж малко луканка, няма гледай. Абе, то басейн. Оди ви, че ще свърши. То басейн е за децата и за там, бе. Абе, тук е децата. Децата в банята. Красимире, ти какво правиш? Еле, майко. Оф, баща ти почне да псува навигацията. Брех, майка ти, деба. Айде, то няма завой. Аха, в джунглата. Преизчисляване на маршрута. Така е като ползвате стари навигации. Преизчисляване на маршрута. Айде пак преизчисляване. Да го туря на майка ти в гроба да го хапя. Почна се. Та навигация. Към рези до девето коляно. Къде ба вашата майка и картите ви деба. Google Maps е истината. Карти къде ги правите ба деба. Мама ви пияна деба и на вас сангошите ви деба. В крайна сметка завой няма. Завийте наляво, завийте надясно, завийте на майка ти на путката да завям. Оля се, оля се. Буклука да еба. Сбесня направо. Абе, Леско, какво гледаш? Ако нещата се приемаха буквално. Остара, бе. И ми падна батерията. А, мале, писми от това, Алекс, само ми се качва на главата. Аман! Кво се буташ, бе? Еби го това, еби го. О, не. О, не. Абе, Леско, какво гледаш? Ооо, как се засили тоя поглед. Limited Edition Barbecue. Оле, не! Тя са превърнали BMW-то в... What the fuck? Е, това не го очаквах. Майко! Даже и пещ за пици си имат. Супер млечни и топли варят. Уникални не се варят. Оп! Опа, Gangnam Style! Пичо объркал професията! Бекът с автоматичен перал на Бейко! Изяш го леко! Някой да не ме е забелязал! Сремикейшн, витаминейшн, време за хъпнейшн! Уникалните царевички, ички и не виждам ръчички! Боже господи! Царевичка, покажи се! Върни кипи, лагери, тупи, пашори, гърби! Направо ще ми се отяде! И не това нещо ми се случи. Не се бъдете, сега е момента! Аз казвам, че не мисли, той буквално го казва. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Тук колегата с обратното движение си кара по-английски. Ей, идиот, по тази стран сме, виж камиона ще удари. Мале. Нама ли пак? Джизус! Чай да сетка. Нама ли? Мале! Психопатска работа. Дай ми зарядното, че ми трябва. Аз не съм токсичен, той е година по-късно. За какво ти е зарядното сега? За какво си зареждаш телефона? Искаш кой да пишеш, пишеш на някой под това? В Инстаграм, а? Не, просто искам да си зареда телефона. А, да харесаш на други мъже снимките в Инстаграм, затова ти трябва, нали? Няма да ти дам зарядното, защото ще харесаш. Няма да ти дам, зарядното. Никакво зарядно за теб, без телефон. Ти ще си пишеш в момента, затова няма да ти дам зарядното. Ти лъжиш. Извади женския глас. За кой се пръскаш ти, бе? А? Къде ще ходиш? А? При някой мъж насреща ли ще излизаш да се пръскаш, а?
Нали си с мен цял ден? За кой трябва да ми решиш на хубо? А? Няма да се пръскаш. Забранявам ти от тук нататък и никога повече ти няма да използваш парфюми, дезодоранти. Окей, и да смърди. Но заради тебе. Ама няма заради мен и заради тебе. Няма такива работи да ми миришиш на хубо тук за другите мъже. Айде. Абсурд, ще вониш. Остана се, гримира се. И сега кой ти вече ще миш? А? Аз зъбите. За какво ще миш зъбите? До сега се пръскаш тук, сега и зъбите си миш. Искаш някой ще... само като го чилуваш да му мириш и на хубаво, нали? Добре. А, да нямаш лош вкус не, в устата. Не, хигиени просто. Да бе, хигиени, мигиени там, ще ходиш да чилуваш някои мъже там. Аман! Приятелят, който се прибира от бригада как беше в Америка? What's going on, man? Получа с нас английския. Ти ги говориш, а? О, братле, извинявай! Забравих, че съм в България. Ти ли пуснах? Да, не, майко. Просто човек вече от 20 години ли съм в USA, Америка? И съм забравил напълно the Bulgarian, you know. Три месеца си в Америка. Със сигурност. Няма значение това. Аз вече за толкова време мога да се нарека The Real American Guy. The Real American Guy. Разбирам, а. Ама whatever, нямаш капацитет да ме разбереш. Да, ти разправям за USA, нали? Колко е велика. Okay. Айде, слушаме. И ти разправям, брат. Мания Русия. Америка е най-великата. Нали нищо, че тя създаде войната, проми мозъка на европейците, би те решиха, че Русия е агресора и така нататък. Извинявай, не може да ме опъдиш как да стигна до хотел Bellevue. Айде. Of course, man. Of course. So, you need to take the right turn. Then you'll see a billboard, okay? And in front of it is the Hotel Bellevue. Okay, man? The fuck? Ма що му кажа на английски, бе? Oh my god! Абе, каква случайност? English! Просто знаеш от толкова много години в тази Америка, USA... Вай, маньяк! Три месеца. Как го... И така, брат, Байден е най-великият президент. Нищо, че не знае много какво се случва около него. Той е половината американски народ, той не знае, брат. Парите! Никой не знае. Золотото, момчета! Сега ще извади пистолет. Please, don't take my money, please. Поговори то, бе. Абе не знам. Оле, юбирджията се отказа. Беше на бригада, говори само на ингилийски. Поне ще му вземем доларите. Бей ти. Ооо! Не, бе. Да! А така! Кажи си го, кажи си го. Без лев ще останеш ся. Да имаш гадже, все едно да имаш бебе, но в по-голям размер. Нали? Топ 10 заключени в Парадайз. Дай маше. Ще включите някаква аларма и ще ви стане сладко. Топ 1 машина на Парадайз. Просто метрото е затворило, излезте през изхода. Дай маше, дай го. Ще си щупи ръцете. Се чувствате самотни, легнете да поспите 2 часа на обяд. Ще ви се обадят всички роднини, съученици, двама-трима по погрешка, приятели, съседи, деца и от екипажа на Международната космическа станция. Падаш ли си по мен? Направо се размаза по теб. Само във Варна. Не! Пича си вози пералнята на тротинетка. Тия тротинетки много полезни били, бе. Когато нямаш каско, но се очаква да вали градушка, обаче ти се занимаваш с производство на матраци. Да. И камъни да падат, няма проблеми. А, така. Колата е защитена. Когато нямаш каско... Ай! Леко, плюс... леко изкара водата, бе. Това е шужучето. Оле, майко. Леко, леко. Поканили са го на басейн. След градина едни искат близалка, други искат сокче, трети искат... Кюфтета! Кюфте. Да. Вкусно ли? Мама, да го изяде ли? То вкусно, ама... Не? Не, не може. Дай на мен. Защото началото толкова злобно ядеше. Не ядеш ли? Не, добре. Взема някой, ще го вземе. Успокой се малко, а така. Не слошо. Сутринта се намерих ефа. Товарин намира портфел. Има 90 кинта и някакви евра. Ще го върна, разбира се. То пък из Европа е бил. Ама пробва да някои неща. Докато го върна, ще ми отнеме време. Моето време не е ефтино. Порта и той струва пари. Честно казано, я по-добре не го връщай. С портфела. Това е за стреса, който ми причини. Такса, вътре такса. Има лична карта, дебетна, шофьорска. Това е за главоболията, дето му спестявам. И да видя, че аз съм човек, му оставам 5 лева да се почерпя. С
сутринта си намерих е това. Топ направо. Пое му ги вземи всички да не се ядосва след това. Ще мина само за малко. Шалам алейкум. За малко е със сигурност. Той дрехите приготвил и микрофона. О, не, какво виждам. Тези букуци, ако ги ползвате, спрете. Няма да си представя колко са вредни. Вършваш 12-ти клас. Повече няма да чуваш досадния глас. Влизайте в час, докато в кинета си пушиш фас. Едни ще започват да работят. Други хора в университета ще се мотат, а трети ще се оправят както могат. Да, дискотеки, жени и леки коли. Но ще останеш без пари. А и тоя професор, живота ще стежни. Знам, звуча като някакво старче, но все някой трябваше да ти го каже. Завършваш 12-ти клас. Общо взето, кой откъде и как може да се оправя сам. Здрасти. Изненада. Ела в къщи. Имам изненада. О, Дарт Вейдър. Здрасти. Чи за това нещо, колко видя на улицата и е тъмно. Направо не знам какъв стрес ще ми дойде. Една ми пише, ако ме видиш на живо, ще ти спре сърцето. И аз я блокирах. Здравето ми е по-важно, защото в майката е бе и курва. Една ми пише... 10 отговор. Оп, неплатният пич, опитвайки се да живее. Абе. Мале. Квото може, всичко оплесква. Леле, това колко го мразя... Не бе. Аз дрехите не съм така обаче. И аз се ядосай. Ай, бе, и микрофона май заминал. Оп. Нещо не се получават нещата. Бесене. А... Той направо вратата от Кърти. Познайте на аз след 5 минути, като казах, че съм на диета. Аз не казах ли, че съм гладен? Братле... Малко студа. А, малко. Добре, че не изглежда от най-вкусните тортички. Имаше един период в живота ми, сега сещам за него, в който всеки път, като излизахме с приятели, си купувахме от... Едни малки готови тортички в магазините ги продават. Не знам защо. Почти всеки божи ден хапахме такива тортички. Опа, гледаме матч. Банята и правим ремонт. Ето е, като почне европейското. Мъжът трябва да бачка все пак. Ти не трябваше ли да ходиш на Фирзор да ти байдисвам? Е, аз ходих, не виждаш ли? Не. Великденски не пакет си взех. Дето първо да ма байдиса като яйце, после да ма чука. И ко стана? Едното отпадна, нямаше време. А, косата. Ти не трябваше ли да ходиш на Фирзор? Оле-ле! Легендата гласи, че това е първият бус на Спиди. Още когато фирмата се е създавала. Майко мила! И това е Спиди. Това нещо ще се разпадне. Е. Докато може. Браво, и мегача работи. Топ. Да, докато Мръсен може. Топ. Определено. Пари няма да радат. Не знам как пратките ви стигат живи. Честно. О, не. Тази ще падне. Край. Айде, честито. Помощ. Защо изобщо тръгна да слизаш надолу? Айде пак. Леш. Да, и приятелят ти трябва да се смее, но не и да ти помогне. Това е по-важното. Нищо, че тя вика за помощ. Тя ревна ли, смее ли се, не знам. Връщам и на техните в опътването, не пиши, че ще се сърди през 3 минути. Айде! Връщай на производител. Не може само да ревеш за майка ти. Имаш ти и други роднини. Разбрали, детенце. Не може само да ревеш. Буквално малкият ми брат като малък. Само за майка му ревеше, за нищо друго. Я! Рашко! От кога не съм го виждал? Как е на чувката?
Кути да. Легни, легни вътре, айде. Анте, легни. Браво. На охлаждащи процедури. Легни. Ан, така, вкарай главата, вкарай главата вътре. Вкарай главата. Ненормалник. Таш чайкаш, кажеш, че е пила нафта ли, бензин ли, каквото и петно е. Бах ти токсичната, тя по-токсична от бившата тя. Таш чайкаш, кажеш, че... Абе, брат, ти имаш някаква лафличка, бе, нещо сладко ми скъпва. Какво виждат очите ми? Абе, брат, ти имаш някаква лафличка, бе, нещо сладко ми скъпва. Ще намеря къде е тази кола. Ами хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, желаете още TikTok реакции. Щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. И разбира се, може да коментирате видеото. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао. И до утре.